се е разбил, бе. Гледай от небето каква фуния е, гледай. Гати, аз такова нещо не съм виждал, въртучка. Ще ни дигне в въздуха, гледай, гледай, гледай. Абе това не е мина от страни на садките или е в другите садки в момента? Няма такова нещо, гледай. Снимам, бе? Да. Един час мога да снимам видео. В момента ми остават 59 минути. Няма такава гледка, човек. Нали? Ти какво мислиш? В BTV в новините ще го вземат? Веднага. Абе, звук дали има, бе? Не. Аз не чувам нищо. Сума глупости наговорихме. Наговорихме сума глупости. Дали има звук в видеото? Да. Има по принцип, ама. Абе, то се мести, бе. Виж, отива към гората.